Ще купувам до година, а той балона ще се спука. 2022 година, след 23% ръст, да не би да се спука балона. Ей, да, ама това всичко е изкуствено. Те брокерите сами се вдигат цените. Ще видиш, че до година балона ще се спука. Казвам ти. Моля те, спри с глупостите. Цените на имотите се определят от търсенето. Равносметката за последните 10 години е, че цените на имотите са се повишили с над 300%. Докато чакаш по-добър момент, плащаш наем и собствениците на тези имоти печелят пари от теб. Истината е, че идеалният момент няма да дойде, както не е дошъл през последните 10 години. Правилният момент е, когато можеш да си го позволиш и когато имаш доверен брокер, който да ти намери сигурна сделка. Защото докато чакаш, друг вече печели. И не го казвам, защото искам да ти продам даден имот, а защото искам да си грамотен и да не вярваш на спекулациите на пеш от квартала. Прати видеото на най-големия спекулант, който познаваш и ни последвай за още стойностни видеа за имотния пазар.